Новата стара школа на Fire и Влади Мъни в 94-ти епизод на Four Bars. Тука е новата стара школа, играеш го мутра, още ти виси с пола. Сила не идва от тъмна бола, носи вяра, силен дух и не си обръщаме пола. Добре дошли в Four Bars. Поредицата, в която всеки един от нас избира 4 бара от определена българска хип-хоп песен. Анализираме ги, обсъждаме ги и също така си говорим цялостно за проекта, така че... Останете с анализа на Чаво. Аз избирам тази четворка от Влади Мъни. Влизаме като висаджи доброволно, големи хора сме, трябва да вземем доволно. Това поколение е бонус, братухи, ти сме на мисия. Не си броим делата, горе ще правим ревизия. Избрах тази четворка, защото има доста замисъл цялостно в нея, като започнем от първия бар с това, че влиза доброволно като виз. За мен лично, който знае какво е ставало в уния времена, виз доброволно или не доброволно са присъствали във всеки един бизнес, но го използва доброволно според мен е малко или много иронично. После се казва, трябва да взема доволно, защото са големи момчета, както се вижда на клипа, се тренира и се натиска. Продължаваме в третия и четвъртия бар с това, че поколението е болно, а те са отличават се и са на мисия да променят това нещо. И накрая ми хареса завършека с това, че няма да се броят и да се показват на показ делата, които правят, защото горе има кой да съди и реално накрая всеки си получи заслуженото. Не е нужно да се приказва какво върши. Има кой да види накрая. Това е логиката, харесва ми цялостно как са структурирани и това е завършка, после влизаме в припев и е както трябва. Моята четворка е от Fire. Израз с DMX, Hustle Ambition и Ghetto Gospel. Този звук е MGM Grand, а ти си хостел. Го правим за лева, бе, цели милиони долари. Демоните в тебе потиснаха се от тона ми. Добре, първо да отбележа, че не искам да твърдя на 100%, че това е най-силната четворка от цялата песен. Просто мен ме грабна най-много. В смисъл, Влади Мъни също е много добър. Но на първо място, може би, още първия бар ми хареса много, защото връща доста лентата назад. И това, че споменава изобщо DMX и Тупак, понеже след DMX са две негови песни на Тупак, показва очевидния инфлуенс от тях, което мен може само да ме радва, че някой продължава да дава този recognition на артистите, които са буквално пионери в това. Дори аз... Чакай. Ще дам един клоусъп на татуировката, която имам. Това са NWA, за който не знае, но нека се върнем на баровете. Може би също другата част, понеже сега не ги карам бар по бар да ги цитирам, но всъщност след това натам прави едно сравнение. Аз съм MGM Grand, който трябваше да го гугълнем, понеже аз не бях толкова запозната, което се оказа, че е Grand Hotel в Лас Вегас. Има и казино, но след това не казва, а ти си хостел. Това много ми напомня, между другото, на една рима на Ники Минаж, която казва буквално на български, аз съм iPhone, а ти си Nokia-та. Горе-долу е на същия принцип. Аз много харесвам такива асаси изказвания, просто защото това показва самочувствието на човека, което всъщност е и с покритие. Другото нещо, което много ми харесва в четворката, което е и третия бар, в смисъл, въпреки че казах, че не ги цитирам, направо си ги подкарах подред. Но третия бар много ми харесва, защото не дава вид на човек, който си слага някакви лимити. В смисъл, той не гледа малката картинка, сам казва, аз не гоня лева, гоня милиони долари, което значи, че той има тая мащабната мисъл, знае, че може да го постигне, пожелава му го някой ден да му се случи, Аз харесвам хора, които наистина не си слагат лимити на това, което искат да направят и това, което знаят, че са способни да направят. Така че това дава още бонус точки на четворката. Докато не стигнем до четвъртия бар. Това е бар, който може всеки да си го интерпретира както той намери за добре. Лично, аз това, което смятам, че иска да каже с гласа ми кара демоните ти да... че му потиска демоните се на човека от среща. Сега всички малко или много сме забелязали тази страна на Fire, която е религиозна, вярваща и така нататък. И аз смятам, че само нещата, за които говори в песните си, тия мотиваторските изобщо изказвания
това, че страни от простотия, от да пее за нали, леки жени, наркотици и така нататък. Само тия неща, нали, които казва, могат да потиснат демоните на хората, които всъщност ги правят. Предполагам, че всъщност може би и това има предвид, нали, но няма как да знаем. Но въпреки всичко е хубав завършък на четворката. Той след това всъщност следващата четворка си я започва, нали, така с една референция към Бог, към Господ. Има и един адлип. Амин. Той се чува. Но да, може би всъщност наистина тук в самата четворка всеки бар, защото те не са вързани в контекст един по един. Но в същото време са много свежи и наистина има в какво да се заслужиш. Започваме с обсъждането на цялостния проект. Тая колаборация, искам да кажа, ти провери, те имат песен също преди 4 години, но аз мисля, че доста хора са очаквали тая колаборация. Получило се много сериозно, според мен, защото и двамата като визия, като рап и като всичко просто могат да се синхронизират в това нещо, което е станало. Съгласна съм, определено. Да. Особено тази вече посоката с тренировките и блъскането и така нататък, което всъщност ни демонстрира и тази песен, клипа към нея също. И заглавието, дори като се замислиш, те са старата школа, защото с по-възрастни обаче правят нова вълна. Аз така го разбирам. Или да. Не мога да кажа за Fire специално, че може да го броим към старата школа. Той си е млад, малко или много. 10 години. Той самия... Да, смисъл Добре, това си е мое разсъждение. Добре. Може да не съм... Спор, лайф. Ще си правим битки. Да, как го разбираш това новата стара школа тогава? Новата стара, в смисъл, аз виждам, че те имат мисленето на старата школа, но не мога да кажа наистина, че в смисъл за мен стара школа са други хора. Така е, права си тук, добре, окей. Може би да кажете какво мислите, че имаше наистина разминаване на мнението и това е интересно. Аз ще ви върна, ще ви изпратя т.е. в Меден рудник, където е сниман клипа и как разбрах, имаше един пост на Fire в Instagram, в който пише за един летен хит ти трябват S-класа, яхта и вила на морето. Те са се изтипосали в Меден рудник пред една панелка, има една яхта, лодка, т.е. която е в тревата и един стар мерджан. Страхотна самоирония, наистина. Shout-out за Витез, който е направил абсолютно всичко, както винаги, клипа, видеото, записа, звука, да. Бита ми допада много. Типичният блъскащ бит, особено когато става въпрос за песни, които са се учени към трениращи хора, но въпреки всичко, наистина, освен това е и музикален, така че аз наистина доста така. Не са много добър бит, има някои мотиви. Реално, Влади Мъни, преди тази колаборация с Fire, ние също снимахме един негов епизод. Той пусна доста песни, завърна се, който знае от преди 3-4 години, може би. Пак беше натиснал много сериозно, правеше малко по-различна музика, обаче пак читава, стойностна. И сега вече то си му личи, нали, промяната във външния вид, това коментирахме. Почна да тренира зверски. И вече музиката се обръща, нали, в това. Кефи мене, защото наистина мотивира. Както всички знаем и направлението, което Fire води против наркотици, трябва да се тренира и така нататък. Това дава нещо, стойност на малките, нека това да правят. Наистина, говорим за тренировките и за не залитането по кофти нещата. Защото има нужда, като виждаш другата страна, помията с казината, с наркотиците, което е яко, с всичките глупости, нека да има и другата страна, която е съпротивата. Това е. Абсолютно съм съгласна. И всъщност, нали, комбинацията от Fire и това направление, за което ти говориш, нали, и Влади Мъни, понеже смятам, че той също е от този тип. Не знам дали в България мога да кажа, че имаме такъв тип изпълнители. Те са, може би са те двамата, и ние, примерно, бих казала, но са много малко, смисъл. Наистина са буквално няколко човека. Те са правят някаква вълна. Да, и двамата като комбинация според мен се допълват много. Има го и контраста в гласовете, нали, ако го слушаш пак музикално, и като нали, образи, мисля, че наистина е доста сполучлива комбинация. Да, това като каза, едното за гласовете, другото и София Бургас. Просто да, абсолютно. Мекото и по-твърдото, мекото и твърдото направо звучат добре.
Нали, той Fire има и други фитове с друг артист от там. Мога всъщност в момента да коментираме това, че снимаме третия епизод с Fire и трета песен от албума. И искам да кажа, тук малко се отдалечавам, но имаше една фраза в друга негова песен, не съм много сигурен, където казваше, вие ми малко рап в този чалга трендинг. Стана малко или много. Правихме. Да, знам. Или Сълзи от врагове, най-вероятно е. Това е много натисна в последно време. Използва си това, което беше набрал преди като засилка и в момента просто прави някаква лавина с напитката, с албума и така нататък, според мен. Абсолютно, и е много добре измислен според мен, защото е сполучливо. Той веднъж обяви специално за напитката, че е sold out, което даже беше няколко дни след като е релиз, на смисъл много бързо. Сега ние не знам какви количества са, но това са по-бизнес такива размисли. Просто ще кажа, че е sold out-ната, има, нали, изредена отново. Обикаля, прави турне с нея. Наистина много добре измислен план и маркетинг, нали, да я обяви чрез песен изобщо. Не, чрез албума също. Да, добре. Чрез албума, но самата напитка е кръстена или обратното, нали, на песента, или песента е кръстена на напитката. Всъщност права си, да. Но тогава много добре я анаунсна изобщо, смисъл, цялото нещо. И сега, както казах, прави турне с, предполагам, презентира и албума в фитнес магазини, в които се пие напитката, снимат се клипове, вижда се с хората, това е иновативно. Не, със сигурност има на къде да се разгръща още и предполагам, че най-вероятно първа може би ще изгърми, което ще е хубаво спрямо нещата, които пее. Имам усещане, че и Владимир много скоро ще набере. Не само това. Наистина чуете нещата, които е пуснал. Той просто се възроди и се възроди в образа на нов човек и е набрал много скорост, наистина. И тук говорим за 6 песни за 3 месеца, не мисля, че преувеличавам. Това пусна, нали? Не всичко с клип, обаче има стабилна лирика. Аз лично много се изкефих на тия неща, които излязоха, както и на този колап, казваме за пореден път. Ще следим и двамата артисти с интерес, както вие мога да следите нас. Ако се абонирате, сложите към банката. Ако изобщо ни гледате, е абсолютно задължително да се сабскрайбнете с този канал. Последвайте в Инстаграм. Да харесвате съдържанието. Абсолютно. И коментирайте вашите гледни точки, идеи, ако искате да видите някоя песен в някой следващ епизод. Имате свободата, безплатни са все още коментарите в YouTube и Instagram. Имате свободата да ги използвате. Да, и ако си стигнал до тук, сега си изгледал чак до края на видеото, може да напишеш в коментарите думата хъсъл, да видим кой е стигнал до края. Виждаме се в следващия епизод. Довиждане!